Надявам се, че ме чувате. При нас е много, много емоционално всичко, което се случва. Особено значение отдавам на този танцор. Той наистина е талант. Моля ви, забележете само какъв финес. Забележете какви чупки в кръста. Просто той е невероятен. Румене. Ето забележете и този участник. Забележете, моля ви, забележете. Това е принос във фолклора. Много плавни, бавни и постъпателни движения. Благодаря на всички тези участници. Продължаваме. Румене? Продължавам. Да, Люба. Интересно ми е дали успя да се запознаеш с някой от кандидатките за Мис Ромска пролет. Ами, да. Само, извинявай, здравей. Здравей, ти как се казваш? Мария Георгиева Танасова. Мария, ти кога и как се научи да танцуваш така добре? Просто дадено ми е от Бога. Моля? Дадено ми е от Бога. Дадено ти е от Бога. Ти омъжена ли си? Не. На колко си години? На 18. На 18. Люба, Да. Мария на 18 години и е много симпатична. Както каза, този талант е дар от Бога. Днес е Международният ден на ромите, нали? Какво си пожелаваш ти? Пожелавам се да взема пак първото място, както всяка година. Ти миналата година си взела първо място на мистър и мис... 4 години дори. И миналата и още 4 години напред. Категорията? Кючек! Айде, моля се сега. Ако обичаш. Ето примата на Кючека, Люба. Примата на Кючека, тя е многократен носител на големия приз. Ето и тази чаровна дама, този млад господин. Така е при нас в Калековец, уважаеми зрители. Така е. Има много бира, много кебабчета, много музика, но и много танци. Младежа с черния пловер, който виждате, също надявам се ще ви направи приятно впечатление. Ето, те си събуват вече и боси, вероятно това помага за едно наистина добро изпълнение. Да отдадем дължимото и на този младеж. Да, момичето, което виждате, забележете само колко финес, колко грация се излъчва от тази девойка. Както ви казах и одеве, тя е боса по чорапогашник на плочника пред селското читалище в Калековец. Вероятно обаче танцуването на Кючек на бос крак помага и доколкото виждам, ако изобщо разбирам нещо от танцуване на Кючек, със сигурност помага, докато Мария е, доколкото разбирам, обута с специални танцовални пантофи. Вероятно греша, специални пантофи, които и помагат да извършват тези кръстни движения в кръста. Младата дама пък е обута с бели маратонки, вероятно това е нейният начин да танцува. Тя също, въпреки не особено високия си ръст, мисля, че е доста повъртлива. Старая се, доколкото мога да бъда полезен с коментар на конкурса Мистър и Мис Ромска пролет, който се провежда в момента на площада пред читалището в село Калековец.